Да не го сменят, те има повече килове с нея, отколкото тази в PvP общо. Ма, виж какво, имам нужда от помпа на кинетика. Еми, да ти нали се сещаш в специални да. Играш? Да, да. Нещо ми е пъкна. Да, да, е, да. Е, винаги играе из... Да. Кали? Не, играе други глупости. Явно съм се объркал. Защо ми даде имион гранатата? Бънко, правете се шибане! Кърманяк. Ами, виж сега, това е свързано с факта, че носиш стомпита вместо Янка Хамкара Спайн. Да, бе. Да, Йониш, соси с стомпите, бе. Тие стомпите, моля да ги утилизираш напълно. Докато презереш да върви по-бързо. По семията. Ще се разбирам да слайдваш нон-стоп и да скачаш нон-стоп, нали, да ръшваш нон-стоп, ама, нали. Не, аз писал човек, ти ако сложиш каската тая, къде ти връща кръв, сигурно ще ти е много по-добре, отколкото ти е стомбите. Аз преди играх с каската. Бате, той, вчера викам, има хиви. Отивам на хиви. Ууу, тигъл. Срещу кои играем, а? Shadow и Rogue. Ех, тега. Отивам на хиви аз. Виждам двама човека. Убиват ма. Мъртъв съм. Поглеждам Йонито къде е. Йонито е в базата. Патинка, вчера... Не говорим за вчера. Този ден си го изтриди от газа. Ай, маската от дето имаше... Какво прави? Рога. Е, бета в газа. Де доджва бързо невидимо това, едно телепортация. Та е това къси с SMG е много тегъл човек. Добре. Няма покат, няма покат. На, иска да вземат двето. Един я върна. Внимай, внимай. Отбиха ма. Тях на база. Shadow в ляво. Пушва напред. Мит. Мама, дигнеш. Не, не, къби, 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 къби. Найс, избег. Ще го дигна, че е добро. Е, ват. Не, стига, не, стига. Добре, Shadow е бот между другото. Да, да, на мен то рок, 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 рок. То цък. Аз човек бях на... на малко хилт, заради гранатата. Не, че я го убия, гледа 136 демидж. Тома цъкна два пъти, съвсем, че ти му уби. Не, че много му е бавна реакцията. Те колко един снайпер ли има сега? Да, май да. Мит. Можеш ли да дадеш назад? Ще дигна наше. Пошел на прием. Снайпнала в шолдър чач, what the fuck? В ляво е. Гостът ти къде? Дед го имаш. Мит, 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 е той ли, той ли, той ли. Няма човек, няма не, а те знаят какво правят. Не, не знам. Бате, ще снайпна му в шелър, че ще му правя. А, Зотко, помисли си аз, дори да аз вече не само ръшвам, понеже съм със сейса, не съм със снайпер вече. И само ръшвам. Аз не съм на Титан и не шелър чаржвам. Как да стане, ми мисли? Не ми. Има само един начин, да почнем да играят Титани и да го нърфнат след 5 дена. След като съм почнал да го играя. Домата са тука, домата са тука. На, дед, дед, рок, дед. И аз ще умра, и аз ще умра човек. Умирам, умирам. Че ще трябва да дигнеш. Паднах от мъпо. Той е на едно. Той няма да е скоро. 6 секунди ще се връща към. Мерси, мерси. Значи ще умра. Е, не фармим супер. Фармим, да. Потни. Не ще роти, няма, не, няма. Не дей си хъби абилицата. Не, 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 няма, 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 няма. Не дей, не дей фейсва, не дей фейсва. Имаме тук два госта, виж ги, виж ги къде са. И двата. Даба, даба, да. То има ли снайпер? Сигурно, значи му е дал спешъл 100%. Ще дой ляло. Ах, пролици гранатата на субота.
Я да имам за следващия рука. Печелите ли? Къде е вътре? Къбитуна? Къде е вътре? Марам. Това е щитълно цякъде. Ропей тука, ропей тука. Мерси. Аз съм наполовина. Има хиви. Ще моля да съберем за мен. Ще фърлят граната, човек. На хиви. Че можем? Откъде искаш да минем? Дай през къби. Ама така сам, така сме и тримата там, човек. Веднага трябва да вземе тук напреде. Може ли да дойдеш с една баркада на това на хиви? А? Взе го, взе го, взе го, взе го. Да. Майко ми, това е най-щупения клас. Най-щупения, значи като кажа най-щупения, значи сте щупени, човек. Де? За тебе си. Да, се скриеме. Да, убием тоя, лето е соловето. Къде беше трупа? Тук до нас. Тяхна база. Значи мога да фейснем мида. Можем да. Те са двама са там. А, един е тук до нас, до нас, до нас. На едно е човек. Фак! Мислих, че се смене. Няма човек то. Що? Не бях с тебе, човек, не видях къде бях отзаде. Бате, аз съм бот, аз можех да го убия със трябва... сенчи, човек. Аз не замахнах смелето, за да си върна хелта, като видях, че не се смене. Фак, трябваше да реагирам повече по глас. Не, тук ги правихме, човек. Де, тяхна база, тяхна база, тяхна база. Пушвам напред, пушвам напред, да знаеш. Да, и аз. Браво. То. Най-долу. На малко съм. Пушва към Б, пушва към Б. Ела тяхна база. Защо му даме? Ето тук да стоим. Да, добре. Няма смисъл, дай, държи малко контрола. Аз съм тук. Ник? Бавте! Бавте! Опасиш. Бахте ми, Леон, беше фри. Фак. Именно. Тежко. Може да ги говорим. Не, че е от кушина. Бо. Уби ме. Ще се убие, човек. Уф, браво! Майко, браво, това беше брутално. Минус 120! Няма отзаде. Уф, браво. Имам супер. Орче. Аз съм на дивайдер. Аз веднага ще попна, човек. Минавам директно от ляло. Дясно си, не? И попвам къде ве някой. Че може да има фалло нещо? Да. Горе! Нямам грана. Чекай. Не, наше губи, наше губи. Найс. На едно е тост. Няма да може. Факин, бе. Наше нямаше как просто. Той играе с так. Майко. Два мит. То ще попнем. Идва. Може да попнеш. Човек! Браво! Браво! Наше ако се да ме дигне. Добре. Наше. Няма, че. Майка модел, не можах да попна човек, няма изтриха.